Ако влезеш тук, минаваш на тоталка и много от мене. Айде, айде го добре. Ема къв номер му извъртек. Дай назад. Нарочно не се приказва. Назад, назад. Дай да им колко гуми ти вършат. Айде, форсър, да кажа. Абе, Тони, какво се притесняваш? Той го не избяга. Аз съм така да го видиш за матка нещо. Назад, назад. Само назад. Давай. Айде. Опа, не така, не. Давай. Ево тук ще бута надъм. Айде. Как че не управляем? Тук ти е меко, е там. Дай се, Ариан, да видиш. Ей! Магнетно оттам човек ще мина! Вежи! Писта! Бягай, това е лоша работа, ще правим още една кола. Дай да видиш сега!